Рекордьорът в А-група със своите 253 гола видя днес отново своите отличия след 1990 година. Тогава е принуден да ги продаде за сумата от 20 000 марки, с които купуват детски храни за внучката си. Аз ги бях продал на Любо Стоичков. Много пари имаше и той викна веднъж, ще кажеш, отдавам ти 20 000 марки и аз 20 000 марки, не, аз гледам за детето, нали, веднага взима и даже бяха в един сак и със сака. И за трите обувки, 20 000 марки за трите обувки, така. Моля? 20 000 марки, да, но сега струват нещо невероятно, предполагам. Ако се дадат на търк, не се знае, но тук те са, и това господин Томов, благодаря господин Томов, той ги е... При няколко дни ми каза, че ги е донесъл на ЦСКА. Днес уникалните отличия бяха изложени в музея на ЦСКА. Не съм спал, да има една дума. Така, много ми беше радост да стоях до 2-3 часа през нощта и си мислех, викам сега как ще стане, как таки ги видя. Не бях ги виждал от 90-та година. Сега сме 2014-та, това са много години. На 10 октомври легендарният нападател Петър Жеков ще навърши 70 години. По този повод ЦСКА организира празник на българска армия, който ще се състои ден по-късно. Аз се връщам с Орман Жеф и те играеме... След награждаването, след като сте получили обувки. Да, връщаме се през нощта в 1 часа и начакаха на Миколаш, началника на ЦСКА, с Волгата, качиха на и закараха в Търно, защото играехме матч на другия ден. Ама то другия ден, то вече беше 1 час, а тук стигнем с една 4. И аз си легнах в 4 часа и на обед станаме да обядваме и тогава ми показах, нали, обувката и тогава мърничах я за хапа и да види дали е златна. При целия отбор? При целия отбор и унесих, че поднаха от смях. И от тогава се остана белия тук.